чува. Там горе, преди. С голямо удоволствие. Стоиш на масата, спиш. Ти само вадиш. Само вадиш. Няма да ми дадем да бравиш дърни. Дърни, мене няма да си... Не съм да си го закачам много. Като по учебник ги закачвам. И какво да правим? Утреката е едно време, не знаеш, брат. Е? Но тази служа майка ми се е тройка. Вие половина, плаки ли клубя? Това твърдото го фана, бе. Това е твърдото го фана, бе. Това е Ама ти корите менташки, ти купуваш китайски, да? Да. Ти го по-чем раз. Е, ми няма по-голямо, я искам. Супер, да. Аз съм на видео. Чакай да го пуснем като хобито. Тъй снимаш, ще го пуснем, бе. Ама в живарника. Зич. Виждам, майка. Ще лети му бръкни, ще го правиш. Вътре. Не, те вързаните са на друго място. Той има и вързани, има и отвързани. Е, ти е най-голям, ще знай какво си. Не знам, че не знам. Не сме ходили. Где ме го ходим, заедно? Е, най-голям. Не знам, че си въжете, вече. Хвати пиечката. Не те, тези други, че висят. То си има към чето тяло. Не е повече. Те възми през крили, да има... Айде, кът. Чакай, сте във водата. Е, водата е. Голям, голям. А, то се е тук мах. Право, кипала е. Къде е закачил, бъде? Червено. Сега виновни ли съм, че сме добре много? Чай фалям, че другия чака да удари. Този помпер е този крайателен. Не тройка, брат. Не, две кучи. Две кучи са. Дай го навътре! Дай го навътре! Дай го навътре! Дай го навътре!